Любимата дума на нашите политици, нашият национален интерес и нашата интеграция в света. Това са двете неща, които никой не разбира, никой не усеща от нас, обикновените граждани, но винаги ни се казва: аджива, аз се чудя кога някой ще измисли някаква нормална, полезна, целенасочена, базирана на факти, национална стратегия, национален идеал, отвъд това. Едно. Това са стандартните. Нали? Едно. Интеграция в Европейския съюз и международната икономическа система. Или две. Поддържане на българския национален интерес в международната сцена. Или три. Другия, наш любим стратегически идеал, който винаги се цитира в парламента, но никой не знае какво значи: осигуряване на добруването на българските граждани и това да се представят техните интереси в парламента по максимално добър начин. Ето, това са ни нашите национални стратегии. Сега елате и ми кажете какво за Бога значи това и кой какво прави в тази посока, защото последните няколко години единствено, което сме видели, е влизане в еврозоната, влизане в Шенген, и това се цитира като най-върховното постижение на България, и в крайна сметка всички от нас тук присъстващите българи, които сме се върнали от чужбина, които не сме се върнали от чужбина, сме останали тук и сме завършили българско образование. Дори хората, които са били преди, който искаш, всеки българин въобще нищо не усеща от всичко това, дето ни обещават политиците и цялата национална политика, която се спряга последните няколко години. И аз питам тук, къде е нашата национална стратегия? Какво значи интересът на българските граждани, като българските граждани са толкова разнообразни, с толкова разнообразни интереси и явно и толкова фрагментирани, защото сега винаги се избира, хората избират парламент, който е изключително пъстър. И сега ще дойдат политиците и ще ми кажат: имаме национална стратегия за водите. Ето я тук, до 2035 ще се изградят хикс брой язовири и ще сте добре. Окей. А някой от вас излезе ли с цялостна политика, с цялостна визия, отвъд някакви неща, които дори не зависят толкова от нас и които със сигурност знаем, че ще помогнат на България по някакъв начин и ще по някакъв начин може би навредят на нечии интереси, но пък ще помогнат на нашите интереси като българи. Например, защо не просто се фокусираме върху международна политика, която би била предразполагаща към повече международни инвестиции от всякакви места? Защо усилията в това са изключително ограничени? Защо винаги се говори за Европейския съюз или за Русия и това е противопоставянето, но по никакъв начин не се действа отвъд това да се започнат някакви инициативи, да се предприемат някакви мерки? Защо няма хора, като примерно преди много години, така Александър Стамбулийски, например, да излезе и да каже: аз вярвам X, Y, Z за българите, на база X, Y, Z вярвания, аз предлагам X, Y и Z. В неговия случай аз вярвам, че селяните са най-висшата класа в нашето общество. Нашето общество е в основата си земеделско, следователно земеделците са най-добрите и ние трябва да се борим за интересите на земеделците. И нашата държава трябва да стане земеделска утопия. И никаква буржуазия. Не казвам дали съм съгласен или не съм съгласен с тази теза, но няма ли някой да излезе с това?
Защото в основата на една държава, в основата на мотивацията на хората да живеят в тази държава, в основата на мотивацията на хората да се трудят за нея и да се чувстват добре, и да се чувстват възнаградени за това, че участват във всеки процеси държавни, дали това ще са избори, дали това ще са граждански инициативи. Те трябва да имат чувството, че нещо ще се върне. Дори това да плащат данъци за Бога. Те трябва да знаят, че тези данъци ще отидат за нещо, за някакъв национален приоритет, който ще им бъде от полза. И разбира се, днешно време ние не можем да правим някакви масивни индустриални революции, да строим 100 000 завода, защото по една или друга причина в момента икономиката е повече насочена към услугите. Разбира се, това може да бъде спряно с концентрирани усилия на правителството, но невидимата ръка на Адам Смит и всичките днешни неолиберални политики, разбира се, не виждат това. Защо никой не излиза с някаква конкретна цел? Защо когато някой пита как ще се борите с инфлацията, се започват някакви общи приказки как ще се намали инфлацията точка. Разбира се, то няма какво да кажеш политика, защото обикновено държавата има някакви лостове, може да вдигне лихвените проценти, за да намали потреблението. Има други политики, които може да се направят. Може да се, разбира се, както се прави сега, да се свие бюджетът и така нататък, за да се отново намали потреблението, да се намали дефицитът. Защо никой по никакъв начин не може да излезе с някаква ясна позиция? Предполагам, има две причини. Отвъд това само да се оплаквам. Едната е, че сме в Европейския съюз и много от законите ни и въобще политиките ни и посоката ни е обвързана с Европейския съюз. Ние не можем просто сега да се събудим и да кажем искаме да посетим китайския президент Ши Джинпин и да поискаме 200 милиона евро инвестиция от тях. В замяна ще предоставим XYZ, примерно пристанището във Варна на концесия. Хипотетично казвам. Не можем да го направим. Можем да го направим, но никой няма да излезе и да го направи, поне от днешните политици, така като гледам. Но това е пример за един национален път. Някакъв. Но никой не излиза с тия заявки. Всеки говори общо. Може би изключавам Възраждане, които открито си казват ние сме с Русия. Въпреки, че имаме другите хора, примерно там ППТБ, ГЕРБ и ДПС, които са си ние сме с Европейския съюз. Няма някой да излезе и да каже ние сме с България. И всички казват, че са с България. Това се казва, това се твърди. И накрая никой не е с България, защото хората въобще нищо не са видели от като полза от техните политики като цяло. И техните дебати. Защото те не дебатират някакви екзистенциални неща, не дебатират ценности на държавата, те дебатират някакви измислени закони. Те дебатират някакви бюджети, които почти във всеки случай са предопределени просто да се насочат към определени групи, определени държавни работници, които явно са по-важни от частния сектор и който и да е друг, което аз разбирам. Трябва да осигурим гласове и тези хора разбира се са изключително важна част от икономиката. Но нямаме национален приоритет. И разбира се, светът в момента също допринася за това. Отвъд това, че ние сме в Европейския съюз, че вече горе-долу сме направили има теория в международните отношения, в промишлената администрация и тя е, че всеки път, който поема дадена държава или дадена институция, прави така, че тази институция да се затвори в този път. В смисъл, когато ние влезем в Европейския съюз,
ние започваме безвъзвратно да се интегрираме там, т.е. ние ще влезем в Европейския съюз, ние после ще влезем в еврозоната, ще влезем в Шенген, защото вече има институции, които зависят от това ние да продължаваме да сме там и се получава едно обвързване, което после не можем да прекъснем. И аз го разбирам. И до някъде го виждаме. И разбира се, второто нещо, което е, че в днешно време ценностите не са особено на показ. Няма нещо, което да води държавата. Държавата е един хаос, както са и глобалните ценности, предполагам. Нали, ако кажем преди това е било, как да го кажа, някакъв национален идеал да обединим всички български земи. После е било, нали, социализъм и равенство на всички народи и да живее пролетарията. Не казвам кое е хубаво, кое е лошо, просто казвам, че това са били някакви национални цели. То днешно време е да живее свободията, да живее, да прави всеки каквото си иска, защото аз ако му кажа да прави каквото аз искам, ако му задам някаква национална цел или каквото идея, той няма да ме послуша и хората искат свобода и следователно ние няма да правим нищо. Няма да регулираме неща, няма да се борим за това дори да разширим така държавния спасителен пояс. Имам предвид пенсии или плащания на безработни хора, или да го реформираме по-скоро, защото увеличението само по себе си няма да помогне, тъй като хората тогава, особено в случая на безработицата, могат просто да се възползват и да се стимулират просто да не работят. Но затова трябва да се седне и да се мисли. Аз, разбира се, осъзнавам, че като говоря тези неща, аз не съм човек, който е седнал и е измислил нещо. Надявам се някой ден, може би ще. Но аз това наблюдавам. Мисля, че много хора наблюдават една липса на посока, липса на ценности и като цяло просто едно съществуване в парламента на хората, които отиват там. Една празнина на партийните програми, насочени по-скоро върху бързи мерки, които звучат добре и ще звучат добре на хората и затова ще ги изберат. Б спокойни декларации и умерени декларации за международната позиция на България с цел да не се ядосват X, Y, Z наши съюзници и да нямат проблеми после с международните лидери. И бих казал С, общи приказки. Това е ситуацията, това е състоянието на българската държава в момента, според мен. Това липсва. Липсва ни посока. Кога ще имаме посока, не знам. Предполагам имаме посока, но дори сега вече нямаме посока, защото какво още ще се интегрираме в Европейския съюз. Като ние сме се интегрирали в абсолютно всички институциите, които са там. Повечето. Да, няма кой да излезе и да каже ясно нещо. Или ако излезе и каже, не го подплатява нито с действия, нито с факти, нито с добри аргументи, а просто с процедура по начина на водене и реплика.